4 знака, че ангели посещават вашия дом. Ангелите винаги са с нас, водейки, защитавайки и помагайки. Те често оставят знаци, за да покажат, че са ни посетили. Разпознаването на тези знаци може да увеличи вашето осъзнаване за тяхното присъствие. Първи знак. Духовни тръпки. Внезапна тръпка или изтръпване на кожата може да означава, че ангел е близо, причинено от тяхната висока честотна енергия. Втори знак. Звънене в ушите. Това може да сигнализира, че ангелите комуникират, изпращайки насоки към вашия ум за по-късно разбиране. Трети знак. Внезапен аромат. Сладки, необясними аромати като цветя често показват присъствието на ангел, доносейки мир. Четвърти знак. Топлина. Внезапната топлина е свързана с ангелска енергия, често асоциирана с Архангел Михаил. И ако искате да бъдете защитени от ангелите на Бога, следвайте сега и напишете амин в коментарите.